И тази година в село Кости спазиха дълголетната традиция да проведат типичния, единствено и само за Странча обреден ритуал, свързан с така нареченият бял кукер. За разлика от другите, той няма маска, а съпровождащата го дружина е повече от пъстра. Ритуалът в селото има близо 100 годишна история и всяка година се превръща в истински празник за местните. Началото му бе сложено с символичното ушиване на белия кукер от съпровода на тъпана и гайдата. Съпроводен от своята дружина, той влезе след хората, за да предизвика много емоции и радостно настроение на селския площад. Как се чувствате в този костюм? Чувството е невероятно да се облечеш в такива кожи. Това е, значи, белия кукер е здраве и късмет и щастие, още един път го казвам, нали? Просто тръпка, някаква тръпка, това си е наследство от нашите деди. Празника е най-важен да става и да има веселба, и здраве да има най-много и да се държа празника най-вече. Високия градус на настроението сред хората достигна кулминацията си с традиционните кукерски игри на персонажите. Смъртта и спасяването на белия кукер, бръсненето за здраве и късмет и традиционното кукерско хоро. Това е една традиция, която е от векове, запазена е в автентичния си вид и единствена по рода си в България. Кукерската дружина се оказа желан гост и в повечето от селските домове, където отново изпълниха своите забавни игри за здраве, благоденствие и берекет.